които наистина го правят с вътрешно усещане. Те са адски нежни, адски грациозни, адски... Просто на тях това има природата. Да, да. Когато става въпрос за природа. А вече когато става въпрос за други неща, то си личи. За комерциалните. Да, аз просто ги виждам и на конкурса си личаха грубите, недодялните. Колкото и да са нежни, когато са като мъже, колкото и нежни и меки да изглеждат, като сложат рокли и токчета и перука, имам чувство, че се сковават, стават талпи. Абсолютни пърове. Значи, виж, хората за пари какво могат да направят. Дори някой мъж, който примерно не иска да прави секс с мъж, обаче, защото е видял, че така се скарат пари, може да го направи, нали? Има такива млади момчета. Естествено, както и жените му. Както и жените, да. Не, ценностната система е цяло на младото поколение, ужасно срутена. И от къде се получи така? Ами от това, че от всякъде по телевизии се правят демонстрации на луксозен начин на живот, на скъпи коли, на скъпи марки, на висок лайфстайл. И всяко едно средностатическо момиченце и момченце си мечтават за такива неща. И това беше изградена такава ценностна система. Всъщност, богатите превърнаха целия народ в проститутки. Всички се целят на високо, всички искат от 13 годишни да са принцеси, а то не става, не може и всеки. Момчета, има си хора, които са родени и ще бъдат, има хора, които не са родени с късмет. И момчета, които въобще пък не идват вътре да правят секс с собствения си пол, отиват и правят само да... И то за смешно пари. Ма не, това го има навсякъде. Навсякъде го има. Даже искам да ти кажа, че примерно ми направи впечатление, понеже аз се интересувам къде какво се случва. Примерно в Испания мъжките проститутки са доста по-евсини от момчетите проституиращи в България. Докато тук малко нашите пък по-така, доколкото знам, искат там по 100, 150 лева. И без са толкова поддържани и направени. Даже да изглеждат ужасно, да. Сигурно има и някакви по-евсини. Но аз говоря, нали, са малко по... Да. Аз съм виждала тук на... Говоря за такива, които го правят просто от време на време. В смисъл, примерно в някое заведение, някой примерно богат дипломат, който примерно е в София, си хареса някой момченце, говори на чужд език или прати някой да му говори, обикновено лапито ще каже 100 или 150 лева. Ама казваш богат дипломат, смисъл... Примерно сега да, чужденец, не от нашите. Да. Не знам, просто ще дам ситуация. Защото аз съм ги виждала на Христо Ботев, тук булевард има. На Христо Ботев, те... Ема те, аз съм ги снимала и са ми разказвали, да, знам, че... За една вечер колко взимаш, кажи се. Как се зависи за каква услуга? А колко да какви са услугите? На свирка и чугане. За първото колко взимаш? На свирката, 15. Аз другото 30. Каже, ако помниш ти, не знам, ти помниш ли, че сме правили интервю за моето предаване по телефона, именно по случай графиня Джушарни. Тяхното вулгарно държание буквално ме отврати. Имай душа, чакай да изсипа малко. Там са, има ли пакет вътре? Е, пипни де! Айде сипай! Айде пипай! Не ме каркерация, ме! Срамувам се дори да кажа, че съм травестит. Много грубо се държаха. Графиня Джусарни работи при мен. Така ли? Да. Браво, поздрави. От началото на лятото много добре, много ни помага. Тази година на конкурсите Мис Травестит и връчихме награда за цялостен принос към нашето изкуство. Чакай, сега пак се връщаме там за тези травестити, които се стана дума. Те ми разказаха, че много такива политици, известни, тук в София идват, взимат ги от... Христо Ботев от Леварда, качват ги в скъпите коли, Бояна, в хубави вили, в вани. Да. Кажи сега за депутатите и секса, как стават ли за секса? Повечето пили превезли. Почва така, то ни им става, то са меки, то почва ни ги ***ем. Стига, верно? Да. Ето там, предвидете сега на областите. Нали има там бани, които като бъбрик. Като бъбрик. Да. Пълно ги чапа с шампуани ги. Пълно тя лабала, влизаш вътре. Влизаш вътре. Не, то си плати. 100-200 евро. При някакво плащат с евро 100-200, при някакво с 100-200 лева, че кога се оговориш? Да. Няма лошо. Да. Чувал съм, даже наскоро някой ми беше звънял във Варна, понеже явно клиента, за който ми се обаждаха, нали, така ми го представиха, имаме клиент, който иска нещо ново. Явно вече тук всичките ги е ушетал и ги е минал. Нали, пратиш нещо, ще платим самолетни билети, всичко, какъвто хонорар поискате.
Викам, съжалявам, приятели ми беше някой познат, обаче просто при нас няма такова нещо, няма как да стане. Поне аз не се занимавам с водничество и не мога да отида да кажа на някой, ай отива там. Но, да... примерно, те са при тебе в заведението, ти ги виждаш, че не проституират. Обаче, не при мен, е абсурд при мен, просто има забранено. Като си тъм, знаеш и какво правят? Еми, сега всеки си знае сам за себе си. Аз за себе си знам, че не им разрешавам. Оттам нататък те какво правят и доколко това им доставя удоволствие. И а ти сама те моли с такива покани, нещо да те свалят богати, известни политици, мъже? Да, не, богати, известни, не. Да, случвало се да предлагат, но... Ти не подаваш. Еми не, аз просто не мога да си го представя, че мога да отида с някой заради за някакви кирливи 100-200 лева. Е, ако са 1000-2000? Ако са 1000-2000, трябва да ми харесва човек, за да го направя. Но мен ако ми харесва, аз си без пари, ще го направя. Така, че... Е, добре, защо само по любов? Еми, не знам, всеки си... Нали така, има материални хора, има и такива, които не са... Примерно не мога също и да отида с някой, примерно, за да си уредим място в някоя телевизия, да кажем. Е, имало ли такива предложения? Да. Хайде бе! От кой? Е, не, няма да кажа. Но е имал, примерно, някакъв човек на висока позиция в телевизия, който ти е казал, ако преспиш с мен, ще направя водеща на предаване. Да, нещо такова. Явиш ти. Не водеща на предаване, ще направя предаване. Собствено предаване да си имаш. Е, той е същото водеща на предаване. Да, и то в... Ефирна телевизия. В една от трите най-голи. Леле, мале, значи някой сега от шефата на тия телевизии, сега като гледа и трепери, дали ще му кажеш името? Той много добре знае, че няма да го кажа. Пък може вече и да не е шеф, знаеш. Ти ще ми кажеш дали е шеф. Не знам. Аз сещам само за един, който не е шеф. Това беше много моментно. Беше само... Сещам се само за Хачо Бояджиев, който вече не е шеф. Е, не е той. И да беше, едва ли щеш да ми кажеш. Това е история, знаят всички да ми близко. Добре, дайте му личната карта. Майтап пише Ивайло, Иванов. Ма пише ли, че къде си роден? Попово. Мани майтапа. Ти ме убиваш, бе, човек. Ивайло, който живееше, както е главната улица, Георг да, Димитров, да, отдолу. Да. Който дядо ти щеше да набиете. Дядо ти, като е дошъл да ме бие, ме е стресирал и сега съм травестит заради него. Не, това не го излучите! Лесно море, наръсно до етажно, лесно море, за мен така е важно. Имали сме ютуби порно с Галена, тая кокошка незадоволена. Добре, ти като беше в училище, така си... Ти ходиш с момчешки дрехи, нали? Не си още от малко си облякал женските. Ами, Венета, сега ме връщаш вече на едно място, където трябва да ти кажа нещо. Ти самата трябва да помниш как ходя. Защото ние сме били заедно с тебе в детската градина. В детската градина? Аз съм била в Попово. Ти не можеш. Майтапиш се. Били сме в Попово в детската градина заедно. Майтапиш се. Даже, не знам дали знаеш, че е чупена ръката, аз съм ти я чупил. Не, Ивайло ми я щупи. Да, Ивайло ти я щупи. Майтапиш се, човече. Не се майтапя. Това ви ли го накарате така да говори тия работа? Не. Ръката ми майка чупена ми на три места. Майка ми каза, аз не знам. Ти не си Ивайло. Аз съм Ивайло. Си Елза Парини. Е, добре, сега съм Елза Парини, но тогава съм Ивайло. Ти кой е набор? Сега съм 7-4. Еми, почти. 7-3 декември. И сме били в детската градина за... Да. Е, що не си ми го казал до сега? Еми, ето сега ти го казвам. Що не каза, аз трябва да имам някъде снимка детска ами, градина. Ами да, и аз търсих, обаче... Ивайло... който живееше, както главната улица Георг да, Димитров, да, отдолу. Да, който не, дядо ти щеше да набие заради ръката ти. Не! Майтапиш ли се? Ма това е, тая история, знаят всички да ми близки, това не... Майтапиш ли се? И моите всички близки знаят, че съм ти чупил ръката. Какво ще толкова дина не ми кажеш, че си ми чупил ръката? Ръката е чупа на три места от Ивайло, от Попово. Майтапиш ли се? Не, ти от някъде си разбрал тая история и сега ми връзваш тенекия. Добре. Не, иначе нямаше как да знаеш. Ако иска някой от екипа да ми донесе чантата, ще покажа личната си карта. Добре, дайте му личната карта. Майтапиш се. Тая история знаят само най-близките ми хора, че ми е чупа на ръката и дядо ми щеше да ходи. Не щеше, направо отиде да, в къщата. Да, ходи. Дигна панаир на майка ми. Да, и аз винаги съм давала за пример мене дядо ми колко ме обичал цял живот и от такава голяма любов отиде... Нещо с гъви е била фамилията. А, не, пееви са те. Пееви.